И здрасти хора, днес ще играем Roblox с Ради. Ради може да каже здрасти. Здрасти. Малко не се е чулно нищо. Ще играем Blade Ball. Хора, това ми е нов акаунт. Иначе съм играл. Ето. Моя съм малко слабичък аз. Ради... Абе, Ради, не трябва топката да те цели, брат. Аз тази игра съм бая добър на PlayStation, но... Трябва такова ще при мен е със сейф щита, айде уби го това. Хора... Абе, ти не си ли в игра, бе? Маля, как се стресна ти часа? А? Не знам как започвам. Както се започва, бе? Ама те не те е пуснало в гейм да играе с топката, гледаш ли ме? Аз съм нормално. Не. Умря ли? Да. Майко кук. Нищо не мога да направим като си умрял. Хора, първи уин. Може би. Да, е добра, бе. Айде, GG, уиннах. Хора, първи игра от новия акаунт, първи уин. Чакайте видим къде си. Къде си, бе, Ради? Чакай, бе, седно. Айде, че ще ни джойне. Ще ни пусна, де. Ти джойна ли ме мене? Класик. Не носи тука, защото не те виждам. Играли си? Умри. Ради, ние не сме в едно лоби. What? Това е мега якото, бе. Хора, ще лефна за малко, за да го джойна пак. Къде си, бе, брат? Къде си, бе? Ето те! Ако това си ти, да. А тук тази арена каква е? Тренинг. Ето това е изи, бе, брат. Аз съм... И ме убиха. И ме уби. Има ли как да сменя меча? Има, трябва да го отключиш. Гледай за топката колко се засилва. И умрях. На кое беше, бе? На Skills и Skins. Ninja Super Jump. На Sword, ако не се лъжа. На Sword. Това ли е нормал меч? Вот. Радия ми приеми. Ялев ми приеми поканата да си взема един готин меч. Добре. И се джуйни. Пак. Живо. Starting a game. Да знаеш, че почнахме игра. Добре. Да не го. Това ма... Пуснеш ли? Не мога го видя сега. Залагай. Хора, най-добрата тактика е това да го спамиме. Поне так... Много. Маля, ако си объркам бутона. Red Team win. Айде, GG уинахме. Аз съм клад. Бате, я гледай, Ради, къв меч имам. Да, нали? Май сме на класик. Аз мисля, че също сме на класика. Хората играем мега яката. И ме уби, брат, как така ще ме убие, бе? Аз дори не разбрах. Аз не знам как да се играе.
Абе, трябва да топката да не те цели, бе. Да, аз убих един. Аз съм тук в най-края, където скачам. Аз умрях. Виждам те, да. Те трейдваме. Иска да си трейдваме то. Не мога му дам нормалната. Как мога да трейдна? Аре бе, как се трейдва, бе? Сета. Иска да си трейдва. Те си ми забранени. Абе, не трейдвай. На стара брат. Гледайте колко са добри, бе. Значи, къде да се види на човека? На skills и на skins. Имаше едно. Чай да видим ето какво има. 60 coins. Фриз. Утре ще получиме фриз. Хора, и утре ще има клипче. Но не знаем какво. Още. What? То хак. Какво е това, бе? То как го прави това, бе? Да, тътка не... Ама това му абилитито, бе. GG got killed. Емералд. Оли. И ме убиха. Какво? Какъв меч имам? Найс е. Кимата бати яките. И моя е много як. Да. В сървъра сме 19 човека. 13. Ред и... Ради ще те каним за някакво. Класик. Но абилитите. Аре без абилитите. Те патапаци. Класик! Аз такова за класик. Ма без абилита, бе, ти наши... Гледай единия своя абилити, ако не се лъжа абилити. Сигурно абилити. Абилити, убеден съм. Какво прави това абилити? Да, гледай какво е OP, брат. Ти умря ли, бе? Не ми много ясно, че ще умра. Абилитито, аз откъде аз знам кое е това абилити? Дори аз не знам. Къде ми дава парите? Смисъл? Как да спечеля пари? Като уинваш и като убиваш. Ти пъси ще взе от това ли, бе? Добре. Кое? То аз ще събирам за абилитито. Премиум кредит ли? Хора, може да има втора част на тази игра. Ако искате да играете с нас Майнкрафт, ще сложа линк долу в описанието за един Discord сервер. Той е Майнкрафт, мисъл T-Launcher сервер, който SMP сервер, нали, ако мога така да го кажа. И е много готин, забавляваме се. И се кефиме на макс. Фашираме. Най-нормалното, Ради, искаш да сме клан. Някакъв Брадва ли? Как бе? гаден. Гледай тук какъв е тъп. Да, Мен не ме. Да бе, то само ме ли ще цели, бе? Залагай бълък. Опа. Айде! То с абилитото умря. Как се трейдва? Не знам.
Ай, като цъкнеш трейд и ме убиха. Няма те. Как бе? Абе, Радославе, откъде ти се падна били... Тук кредитове? Ого, има кредитове. Сега да видим какво ще ни се падне. Ако е слабо, аз няма го използвам и без това. Това е добро, май! Ексклюзив. Нещо си. Навиме. Ясно ли му го приела? Това е добро, или? Няма, те се То е реар. убият. Па да го имам. Имам още един Sword Crate. А на слаб... Аре по двама, бе, аре по двама. Брат, аз се така взех, защото има бая добри плеяри. Кринч. Ради, ти кринжав ли си, бе? Малко, може да се. Само малко. Джиджи. Да, ако това е моя, брат. Това ако е моя... Бати кил. Аре, браво бе, Ради! Браво бе, скибли тойлет. Убих един. То път, то... Гледай как бяга, бе. Сега към мен. Да, знаех си, че ще е към мен и не цъкнах ев. Има ли тейк да... има. Не знам къде си. Умрях. Край е на морда. Къде съм? Умрях. Здравей. Къде си, бе? Тук ще потренирам малко. Защо умирам, бе, брат? Спомням. Батето става мега бързо. Така съм, брат. Хора, извинявам се, ако клавиатурата много ми се чува. Ама къде се трейдва? Не знам как. 100 парички, абе цъкаш на трейд. Няма. И Къде е това трейд? ми приеми поканата. И ето как се трейди, ама аз не мога нищо да ти трейдна, така че чао. Я да я разгледам на те. То ме гати инвентара, бе. Аре, давай, почвам. О, това е много... Сета не ти пука. Аре, се гледай се. Ето сме ги скъсали. Това е много як мап. Без дашка. Аз обичам да трейдвам. Това ми е в кръвта. Да знам. На една друга игра карта Euroship само трейдваш. Ето. Еми, няма абилити да тук. Супер. Не. Умря ли, бе? Браво, бе! По-браво, аз. Някакъв му опит. Сърби ме носа. Умери. Не, бе, не си цъкам ефа, бе, брат, чудо ме сърби носа, затова. Тук пък какво е това? Аз забравя за някакво абилити. Как така, бе? Я ме гифни нещо. АФК? Някаква експлозия. Това не е абилити, бе. Това е ясно. Мисля, че това е като убиеш някой. Това е Тутин. Кой? Давай Тутин. Вие сме...
Сега първо тока към... Класи. На класик сме, бе. Защо? Защото някой не иска. Чай се дачна да си взема парички. Трябва ми някой да съм тим, аз съм прекалено слаб. Аз едно съм добър. Еми Да, ти си играха поне малко. Само мен ще ме гледа. Просто искаш можно плей, на който съм играл. И на него имаш 3 квота. Ти видя ли какво направих? Не! Ради F! Браво, спа F. Ти ме уби. Извинявай. Ма какво извинявай, бе? Ние не сме в отбори. О, I'm dead. Хайде, мега бавно. Добре, Добре, на кък. Да мини. Има афаката. Пък. Легото. Това не са пари, бе. Това са лего части. Та с тези лего части не знам какво може си. Сигурно имам вече събрание за нещо. Леле, Ради, ти ли се джъмпна толкова високо, бе? Да. Как, бе? От гъбите. От гъбите можеш да се такуваш. Аз не знам. Да джъмпваш по-високо. Бъдякото. Сега имаме колко? Имаме мега малко части. Моля. Килка. 60 робък се премиум кредит. Да. И нямаш заредени робък в акаунта ти. Сега. Иначе ако играеш от това, от PlayStation. Драго се, Линс. Ти знаеш, че аз съм имал приятели, които... Имам брат приятел, който цъка с хак. Верно. И аз споделих клипа. То все едно не се чу. Хора, да, имам приятели, които цъкат с... Цъкаха с хакове. Сигма бой. Аз съм с някаква Сигма бой. Май. Леко знам. Ради, какво става, бе? Пътък пак! Радославе, ти си виновен, за какво ми се лепиш до... Та вода, та много гадна, бе. Качам. Моя Сигма бой умря. Умря ли, бе? Да, моя Сигма бой. Ама този, който е събил титуле това, дразни ще от моето. То от твой отбор ли? Не, бе, ние сме на класик, бе. То. Какво ми дава? Instant spin. Какво е това, бе? Какво е това? Не разбрах. Instant spin. Къде си? Къде си? С това пак ще се... Това го няма. Има го. Така е мега яко, брат. Глед така с това. Айде, умирай. Защо цъкам G, бе, брат? Цъкам G. Никой човек не знае защо цъкаш G. Тебе па никой не те е питал. Не. 30 робокс ли?
Ти си на трени. Какво? Си цъкам G, брат. Не е. Цъкам си G, си викам, що не ми работи това. Nike join на група. Каква група, бе, брат? Има ранкет, има трейд. Ради да те предизвикам на един дуел, искаш ли? Айде. Ама скоча ти, брат. Аз. Ето, кепна. Аз не съм мъртъв, да знаеш. Ради ти си. Браво. Прав, мен. Улети. Айде, си гранглет. Но и аз умрях, добре, айде. Чай са. Кой му? Откъде да си излияме, би? Чай са, откъде беше? Сега. Брат, аз забравих откъде беше. Кое цъка? Тука. Server select. Решен дуел. Сигма бой. Аре, старт. Ай малко да те пребия. Къде сме, бе? Къде сме, бе? Българиан. Къде си, бе, Ради? Ела да намерим някой с... Кой до ела. Са тук да те побия. Къде са? Ела е едно в едно. Тук ела, тук има едно в едно. Бе, Радослав, ела, бе. Тук, айде. Ти на едното, аз на другото. Ама не излизай. Това като в Rivals така. Не, бе, не скачай, бе! Шо? То от телефона, аз съм от компютър. Да. От телефона е лесно. Ради, в лоби сме. Идвай. Да те бия. Готов ли си да те попребия малко? Студион ли? Защо? Тук не работи. Къде си, бе? Стави. Дими. Много местра. Не, бе, чай, това не се брои. Това не се брои, не знам какво стана. Какво стана, ако мога да питам? Много леко би. Как бе? Как бе, брат, цъкам си бутона, нищо не става. What the f... Няма да го казвам. Най-накрая. Ради 0 на 0 е все още. Ма как, бе, брат? Ма как? Добре, как? Раймач. What? Аз не разбрах как стана. Аре, бе, цъкай ремач, бе. Цъкам. Хора, аз не разбрах какво стана. Цъкам F. Добре, айде, броиме го 1 на 0. Сега ще видиш ти. Аз не разбрах какво стана. Мъкни, бе. Цъкам F и нищо не става. Сега го цъкаха. Точно тук няма как да стане дел, ама там, брат, надолу на полето нищо не ставаш като цъкаме. Гледай се. Не трябва да... Ма ще седа на едно място. То е така, брат. Ма защо не става? Хора, играта ме тролва. Нали? Ама ние двамата още сме бутлаци на тази игра. Да. И това е много такова. Трябва да го цъкнеш в перфектния момент и нищо не става. Малеко ме бие. На телефона е 100 пъти. Не знам, брат. Гледай се. Даш
Тук стана, уния път не стана, като се дашнах и губих. Ще се приближи до тебе. И сега ще умра. Ох, моля, заболява ръката! Айде! Моля, ръката ми е на сол. Не трябваше да се мърдам. Ако те изръбна, брат. Това ще е последен рунд. Брат, натиснал лучна страна. Както и при мен. Искам да стъпя бутон. Както и при мен. Шо ръцете ми миришат на кафе, бе? Някой ще ме скипне. Да, пак мене. Почва да се засилва, за жалост. Кажи. Ако не ти е зарадил блока, може. Ако не ти е зарадил блок. Това може. Сега се засилва, брат. Вече се позасилва. Ето го натиснах. Защо не взимам пари като играя сол, бе? Да ти тупни. То сигурно като играя с ботове, сигурно като играя с бота не ми го приема, че играе човек. И я екзит, бе, брат. Чай, мен ми се печелят кинти. На мен. Време снимаме, бе. 27 минути. Хора, мисклик. В смисъл. Цъкнах друго. Чай, брат, къде ми бе? Екстра. Парите ми ги. Няма. Да не си купил нещо, бе. Не. Лъкита. Лъки блок, гейм от Лего, не знам, брат. Добре. Къде Да отиваме. Ти къде си? 2 в 2. Ради, заставай тук да ги биеме те. Не, бе! Аз съм да, така. Сме готови. Айде, ма те са пропа. 5, 4, 3, 2. Някой. Айде ви. Стой, бе, не викай, бе. 618 на 100. Ще слушам мама. Има 618 победи. 100 пъти загубил. 100 пъти е загубил. Аз не знам дали да не квитна. Аз направо ливам от играта, те ще ни пръснат. Глей, брат, глей. Глей, с тия, че на този скин е мега якия. Виж моя кафе, тъп. Не. Айде, окей. Глей. Радослави, да не... Ти нормален ли си? Да, те имат щит, бате, бегай. Айде, залядай, умирай. И ти не ми цъкай. И ти не ми го бри за клик, бате, бегай. Бат, якия скин, брат, има това. Хора, не знам дали аз да не си купа робъкси да си го направя. Аре, ради!
Идвам да помагам. Хайде, убихме го! Умрях аз. Не сме го убили, умрях аз. Айде, Ради, можеш! Моля те, би го, искам да го биеш. Сега той, че влезе, да, изи, брат, то е нормално така. Ти не очакваш и то ти влиза вата и ти го докосва. Ама не, той има егат якия скин. И аз си направя такъв. Ради, ти си, бе! Той има... Айде! Сега тук сме го убили това. Това е лесно. Това мисля, че е добър. И умрях. Бихме ли ги, бе? Да. Радославе, той има много готин скин. Те са, защо са трима? Той си направил Пунинг си направил. Да, аз му убих Пунинга. Как така, бе? Той има егат и готин аватар. Много готин аватар има, хора. И аз искам така. Друя пак сега няма приеме. 2 на 2. Накрая на тази игра ще станем про. Я къде е то да си го снимам този аватар, да си го направя. Радославе, на то какво му беше името? Добре. Всичко забравя. И чак искам да трейдвам с някой. Като се Човек, имаш неща, бе. Кой е, бе? Това второто ти екс. Ма не може да се трейднат. Не могат да се трейднат. Не знам. Брат! Кажи. Добре, така. Къде му е? Брат, имаше брутален скин. Аз искам, че да си оправя гривната. И хора, това ще е от днешното видео. Абонирайте се за канала. Аз бях Шави 6060. До другия път.